Бих искал да споделя моите впечатления от продукта на Хеминова Амалгерол. Значи през миналата година, 2010-та, засях определени площи с слънчоглед, толерантен на експрес, но така се получи, че около мен имаше засети площи от кооперацията с друг тип слънчоглед, който е толерантен на Clearfield технологията. Настана време да се пръска слънчогледите против плевели. По погрешка тракториста, който пръска слънчоглед на кооперацията, напръска и моята нива с препарата Pulsar Stomp. След като установих нали, грешката, понеже слънчогледа почна вече така да пожълтява, да се сгъва, да просто нали, предумиране, и след консултация и с агроном от АЦМ се отказах от решението да разваля площа и приложих пълната доза на препарата Амалгерол в доза 500 мл на декар. Аз го приложих след около седмица, 7-8 дена след като беше напръскан слънчогледа. Слънчогледа постепенно така почна да си подобрява така вида на листата. Част от листата, най-горните, а също и някои от върховете загинаха. Част от растенията обаче в процеса на времето се възстановиха, останаха по-ниски, но листата видимо станаха по-идри и по-големи. Образуваха така пити, нали, не така големи както нормалните, но все пак пити. Имаше и отделни растения, които просто, понеже върха беше изгорял, пуснаха стебла от страничен лист слънчогледа и също образуваха неголяма пита. За мое така очудване, накрая след като оженахме нивата, оказа се, че добива е около 200-210 кг. При положение, че бях решил тая нива да я развалям и да я рекултирам с някаква друга култура. Ми, значи тая година смятам да го приложа, освен при слънчогледа, също и при житото, а така също и при царевицата. Искрено препоръчвам на добрите земеделци, които разчитат на високи добиви, да използват амалгерола. Пак повтарям, не е ефтин, но се заслужава и си възвръща вложенията съвместно с другите така листни торови на Хеминова, които са според мен на световно качество.